Да, пичове, истина е. У нас все още има хора, които величаят един отминал, престъпен и на моменти даже леко извратен режим за огромна мъка на всички млади хора, които напук остават и продължават да живеят в една от най-бедните страни в Европа. В днешния клип припомням защо не е било по-хубаво. Немалка част от възрастните в страната не могат да се досетят сами за истинските виновници за нашите беди като народ. Те предпочитат да винят демокрацията като форма на управление вместо хората, които се вляха в същата тази демокрация от доскорошната диктатура и я проядоха със своята жажда за власт, слагачество и дори... Смея да твърдя като рандом пич без политическо или икономическо образование, но пък с актьорска диплома, която веднъж не му е послужила в този живот, освен да я ползва понякога за разделителна книга... Некомпетентност. За тотално погрешните схващания на тези наши сънародници има три основни причини. Едно, дългогодишна червена пропаганда. Две, липсата на дори бегли познания за някои исторически процеси. И три, прекалена привързаност към чушкопеци и кръщи провокативни танци на ранния Панайот Панайотов. Нека твоят ден голям, твоят огън да те сгрява. Гей! Разбира се, че най-първо ще сравним дохода на българина преди и сега и по-точно покупателната му способност. Едно е една шеста от заплатата ти да отива за храна, друго е една втора. Кума разбираш. Доверявам се на изследване на Института по пазарна економика по данни на НСИ. Предполагам, това е малко по-меродавно от плюнченето на емоционално лабилен ютубър Попотник в гората. Къде го? Там се сравняват покупателните способности на българина в 4 години от историята ни. 1912-та, на прага на Първата световна, 1925-та, годината на най-големият атентат в историята ни, този на комунистите в храма Света Неделя. Всеки клип ще го казвам, да, съзнай. Келеш! 1972-та, за която няма да сбъркаме, ако кажем, че социализмът е в своя пик и максимум. И 2010-та, в която доходите на населението вече са пострадали от световната икономическа криза от 2008-та. Да си отворим очите за последното, като главен прокурор за санкциониран по закона Магницки и да приемем, че 72-та е върхът на комунизма, а 2010-та е върхът на демокрацията. Графиката ясно показва, че с месечната си заплата българинът през 2010-та може да си купи или 27 кг повече свинско месо, или почти 100 литра повече мляко, или 80 кг повече сирене, или почти 200 кг повече хляб от българина през 72-та. Боли, не боли, това е истината. Очевидно, колкото повече пари даваш за храна, толкова по-малко ти остава за свободно харчене, забавления и чантички в мола или в гума. Гум, знаеш ли какво е? Не, това е като ЦУМ. Като ЦУМ, ама градски универсален магазин. Има го по малките градове. По времето на комунизма. Не само, че българинът тогава е бил значително по-беден, ами той да задели за нещо, милият няма за какво да го изхарчи. Говорим за планова икономика с брутални дефицити. Ако в демокрацията има опашки пред магазин, то най-вероятно е черен петък и вътре има хиляди стоки с хиляди намаления. При комунизма, ако има опашка, най-вероятно просто са пуснали ананас. Банани, евентуално по Коледа, мандарини, евентуално по Великден. С най-голямо уважение, мили соцносталгици, кое не е така? Кое не е така? Кое не е така? Няма 10 марки чипсове, няма 15 вида шоколада, няма дюнери, бургери и пици на всеки ъгъл. Бял хляб, кебапчета, лимонада. Оправи се. Чакаш за кола 10 години. Плащаш и чакаш. И имаш, не като сега избор от всички марки на света, имаш два избора. Москвич и Трабант. Ако си вече газар, Лада. И за апартамент си чакаш едно 15 години. Ти не го купуваш за себе си, ти инвестираш... за правнуците си. От положителна гледна точка поне говорим за едно общество без комплексари на всеки ъгъл, които да парадират с парите си. Все пак всички еднакво нямат. То чак се депресирах, че няма мамени синчета с бентлита да ми бръмжат тук по булевардите да си развяват Small Dick Energy-то. Най-отвратително обаче е това, че никой не е можел да пътува дори за екскурзия на запад, камо ли да емигрира. Това било привилегия за единици и тези единици най-често, видиш ли, били... от нашите. Абе, хубаво беше едно време, бе. Сега летиш за 30 евро до Лондон и обратно, а в рамките на целия Европейски съюз само с лична карта. Живот и здраве, като влезем в Шенген, границите тотално ще паднат и ще си пътуваме буквално където си поискаме, без дори да ни се изисква лична карта или да понасяме опашки на границата. Например, който ходи на гръцкото море, край на тапите на кулата. Но за ползите от Шенген друг път. Друг брутален мит е безплатното здравеопазване и безплатното образование. Подчертавам с дебели букви. Няма такъв
Фил. Защо? Защото държавата предварително удържа средствата за тях от заплатите на гражданите. Ако искате, може и сега да си ги направим безплатни, заплатите да са по 200 лева на месец. Заребели ли сте? На фона на тези абсурди да отчетем единствените яки неща, за които се сещам. Талантливи творци и вечни български филми, чието диалози ползвам и до днес като мемета. Хайде, няма нужда! Стефане! Келеш! Ти кой си? Къща нямаш, пари нямаш. Как може да се родиш такъв сакат? Едни мадами само дето влачеше, ама и той до време. На какво прилича това, питам? Да ти пикам на музиката. На нищо не прилича! Има напредък. Напредък има, но няма вдъхновение. Айде, айде, това да ни е косо. Вдъхновение няма. Прекрасна българска естрада и песни, които най-вероятно ще надживеят всички ни, и завидни спортни успехи от олимпиади и двама българи в космоса без македонец. И 4. Нарастващо население, което дори без малко да чукне 9 милиона през 80-те. Да не се лъжем, обаче това последното е пряко свързано с невъзможността на който идея да напуска страната. А дори в София не е можело да дойдеш да живееш просто така. Действало е така нареченото софийско жителство, което ако го нямаш, няма как да живееш в столицата. Бе, хубаво беше едно време, искаш от Павликени, Флюрин, не става. Най-тежките последици на социализма обаче са за народопсихологията на българина. В нея и до ден днешен са си проправили път две изречения. От мен нищо не зависи и по-добре да си мълча. Това в диктатура може и да работи добре за твоето физическо оцеляване, но обаче в демокрация всичко зависи от теб и никога не трябва да се мълчи при нередности на съграждани или власт имащи. Тази гледна точка към света на апатия, индиферентност и пасивност активно се предава от соцносталгици към хора от моето поколение. Веднъж завинаги трябва да погледнем без сантименти миналото, да видим фактите, да си спомним за трите фалита на страната ни, за които ще разкажа след точно 17 секунди, да извлечем поуките и да предашим смело напред, преди да е станало късно. Пичове, тук е момент да спомена и Surfshark VPN, благодарение на които аз успешно не фалирам. Няколко секунди сега за реклама, ако нямате VPN, съм абсолютно убеден, че ще си направите след това, защото виртуалната лична мрежа пази вашия гръб, докато сърфирате в интернет. Тя сменя твоя IP адрес, с което те прави изключително сложно и трудно проследим. Ето няколко опции, които идват наред с смяната на IP адреса. Функцията Surfshark Alert, например, ти сигнализира, когато твоя лична информация изтече в нета. Най-често това става, ако ровиш в кофти и неблагонадежни сайтове. Независимо, че Surfshark е защита, не дърпай дявола за опашката и въобще не рови. С VPN-ът също успешно можеш да заобиколиш ценовата дискриминация. Известен факт е, че цените на самолетните билети може да са различни в зависимост от държавата, от която влизаш. Така можеш ловко да ги финтираш и да сравниш офертите от различните локации, като просто си пуснеш Surfshark, а не непременно да пътуваш физически до Гърция или Испания, че да си смениш местоположението. Може да спестиш доста пари така, може и да не спестиш, ама ти опитай. Повече филми и сериали в платени платформи като Netflix. Например, наскоро си направих маратон с филмите Рокки, които ги има в американския Netflix, в българския обаче ги няма. Всяка страна си има база данни и ние гледаме едно, а в САЩ гледат друго. И вместо да тегля 6 филми, да търся субтитри, да ги търся с хубаво качество, просто си пуснах VPN-а и влязох в американския Netflix. Мега яко. Само $97 месечно ти излиза Surfshark при 2-годишен договор с всички допълнителни възможни защити. А при използване на промокода ЧЕФО получаваш 3 безплатни месеца, както и съответно това са около 10 кинта спестени обратно в джоба ти. С един създаден профил може да използвате неограничен брой устройства, лаптопи, таблети, телефони, смартфони и така нататък. Линк в описанието на клипа. Мерси! Както обичам да казвам и за руската агресия в Украина, няма друга гледна точка. Три шибани фалита са си три шибани фалита. В своите мемуари Бай Тошо също отрича нещо да не е било наред, но това да вярваш на подобно произведение е все едно да четеш Майн Кампф на Хитлер и да разбираш и да допускаш гледната точка на автора. Що за политика е това? Имаме късмет, че живеем във времето на... Бонус е бонус от Алфа Уин Бонус. Бонус от Alpha Win Бонус. Бонус след бонус след бонус. Нашите баби и дядовци са живели във времето на фалит след фалит след фалит. Първи фалит на България 1960. Стас катастрофална криза. Долар лев, долар лев. И инфлация не чута. Долар лев, долар лев. В определени райони на страната
Okay. Тогава външният дълг на страната ни достига до непосилни величини. България тегли нови заеми, за да погаси стари задължения и, както знаете, фалитът идва тогава, когато не можеш да си изплащаш старите сметки. Причината за фалит обикновено е една – некадърно управление. Сещате се вече чие. Тогава най-големият кредитор на България логично е СССР и бай точно трябва да замаже някак положението, за да остане на власт. Той прави нещо, което никой преди, а и след това не е правил. Живков продава почти целия български злат резерв. От името се досещате, че златният резерв е нещо стратегическо и той е там, за да стои там и да се използва единствено в случай на Армагедон, а не да се харчи, ако си осрал положението. По-настоящем, например, България има около 41 тона злато в резерв. Златото ни е продадено на 3 пъти. В средата на 60-та се дават 20 тона, 62-та 6 тона и 64-та още 6 тона. Само за 4 години Тодор Живков продава около 32 тона злато, почти толкова колкото ни е сегашния резерв. А? Защо ме връчат? По стара диктатурна традиция, всичко е тихо мълком и никой не разбира нищо. А всъщност продажба не е точната дума. Точната дума е дажба. Просто го даваме за погасяване на кредитите ни към Москва и нито стотинка не влиза в хазната от него. Никита Хрущов, тогавашният диктатор на СССР, идва в София през 62-ра и Живков няма как да не го посрещне радушно, знаеки как Никита му е спасил престола за сметка на някакви си там 20 плюс 6 плюс 6 тона злато. После го качва на едно кабрио и го развежда по софийски кръшми, за да му разкаже за новия си амбициозен криптопроект. За какво лъжиш хората, бе? Много е важно да припомним какво става през 1963. Тогава, на закрито заседание на ЦК на БКП, се решава България да поеме курс към пълен отказ от формалната ни независимост и се поставят далеч по-мащабни идеали да се слеем с СССР. Чухте добре. Да станем 16-та република на Съветския съюз. Това за мен е падение. Подобно национално предателство може да се сравни единствено с Блецкото споразумение на Георги Димитров, при което той дава Пиринска Македония на Югославия и позволява насилствената македонизация на българи в България. Повече за този виден българофоб в първия клип от поредицата. Живко всъщност даже е още по-решителен в размаха си. Той иска направо да ни анексира към Кремъл. Това обаче се случва не толкова от преданост към безспорно смислените идеи за социално равенство на народните маси или от желание за благополучие на българския народ. Бай Тошо просто е наясно, че без постоянна финансова помощ от СССР той не би могъл да управлява. Хрущов вече му оправя бакиите при първия фалит, като взема тайно златото на България и Живков предпочита да превърне себе си в тотална пионка и сателит на чужда държава, само и само да е на върха. И смятай колко сме жалки, брато, Москва не приема предложението. И поглеждайки от дистанцията на времето, и слава богу. Опитите не спират обаче и БКП и Живков полагат неимоверни усилия и по-късно да връчат независимостта ни в поднос на Москва, само и само да се бетонират. Ще кажете, ама ние така или иначе сме били легнали. Така е, спор няма. Едно е обаче съветско влияние, друго е съветско управление. Моля ви само да не припомняме глада по времето на Сталин и изгиналите 12 милиона от недохранване, плюс случаите на канибализъм в Русия. Тук поне не сме се яли едни други. Айде, айде, това да ни е кусо. След падането на комунизма, това национално предателство без аналог не се разследва. А, сефте! Отново към фалитите, в края на 64-та сме с около едва 2 тона златен резерв, като постепенно теглото му расте и в края на комунизма е 31 тона. Това обаче въобще не значи, че сме били финансово стабилни. Втори фалит на България, 1977. Заявявам с оптимизъм. Долар лев, долар лев. Мразя всякаква валута. Долар лев, долар лев. Вече дълговете не са само към СССР, но и към западни банки. Те са натрупани отново заради фиксацията на власт имащите към индустриализацията. За разлика от първия ни фалит, наследникът на Никита Хрущов Леонид Брежнев се смилява над Живков и отпуска финансова подкрепа. Единствената причина да не банкротираме е това, че СССР ни подпомага. Или както казва желязната лейди Маргарет Тачър, проблемът на социализма е, че рано или късно ти свършват чуждите пари. Боли, не боли, това е истината. Допускам за това Живков да е останал в историята и със страстното си целуване с Брежнев. Не искам да знам дали това е имало някакво интимно продължение с доплащане в натура. Не те е срам! Историята помни и самопризнанието на тато година по-късно в Крим. Тогава той казва: благодаря за помощта, която Политбюро на ЦК на КПСС и съветското правителство ни оказаха с отпуснатия кредит. Без тази помощ България от тази година нямаше да бъде платежоспособна. Сиреч, без теб, батьо, България фалираше, аз си губих престола. Ела сега да си правим малко гъди-гъди да компенсирам, много съм разкрепостен.
Пичове, видеосъдържанието ми достига до вас безплатно и благодарение на доста усилия и време. Чувствам се полезен и затова продължавам, но ако искате да ме пооблегчите и аз най-накрая да имам възможност да работя с човек, който да ми помага, имате 4 начина да ме подкрепите. С YouTube бутона Thanks, с който можете да оставите коментар с бакшиш под клипа, 30% обаче остава в YouTube, затова предпочитам вариант номер 2. Да ми станете абонат в Patreon, където да спомагате труда ми посредством месечен абонамент. И ако вече пък сте фен на еднократните транзакции, можете смело да пуснете нещо на революта ми, ето директно ви давам QR код или на PayPal на ето този имейл тук. Колкото повече подкрепа получавам, толкова повече ще се повишава и количеството и качеството на видеята. Благодаря сърдечно на всички, които са ударили рамо до сега. Трудът за вашия кеф продължава. Може да му пада курса, долар лев, долар лев, на кораб му е ресурса, долар лев. Трети фалит на България между 87-та и 90-та. През 80-те покачването на държавните задължения отново е лавинообразно. Само между 84-та и 89-та дългът ни се покачва над 3 пъти, от 3 до 11 милиарда долара. А ние все така смело продължаваме да не произвеждаме толкова колкото харчим. Средствата за погасяване на задълженията очевидно липсват. Така България отново изпада в технически фалит още в средата на 80-те години. Агонията продължава и при разпадането на съвета за икономическа взаимопомощ СИФ, при което България губи гарантираните пазари от източния блок и българската продукция трябва да се оправя сама в негостоприемния и силно конкурентен световен свободен пазар. След свалянето на Живков, Андрей Луканов се опитва да изпроси 1 милиард долара от Горбачов, ама номерът не минава, тъй като самият СССР е в финансов колапс. Март 1990-та Луканов прекратява едностранно плащанията по външния дълг и така лъсва истината за третия фалит на България. Това дава кошмарен икономически старт на новия режим на управление, демокрацията, а как БКП измамва демокрацията в следващия клип. Та така, приятели, прословутите индустриализации при социализъма, прословутите при изпълнение на петилетката за 4 години всъщност са един голям празен балон. Трудното за преглъщане хапче е, че и социализмът и комунизмът успяха да се справят икономически точно никъде по света. Не става с петилетки, не става с ТКЗС-та. Сори, не е това. Ако не сте съгласни, пуснете си една скрита камера от улиците на Пхенян, Северна Корея, да видите как изглежда действащ комунизъм тук и сега. Само една дума може да го опише. Няма не. И няма как просто да не цитирам и Чърчил. Присъщият порок на капитализма е неравното разпределение на благата, присъщата добродетел на комунизма е равното поделяне на нищетата. Боли не боли, това е истината. С две думи да обобщим. Живков е теглил нови и нови дългове, искайки да поддържа илюзията на развития социализъм, за да остане на власт. Впечатляващият икономически растеж всъщност се е случвал на кредит, който не е можел да се обслужва от реалната икономика. Трите фалита ясно показват това. И когато фактите говорят, и соцносталгиците мълчат. Маняци, ако харесвате това видео съдържание, ще ви помоля да цъкнете едно харесване на видеото, за да може алгоритъмът да го придвижи напред, както и да се абонирате за канала ми с бутона Subscribe, ако още не сте го направили. А за да гледате винаги най-първи това, което публикувам, отбележете и камбанката. В клиповете ми няма цици и не правя чалинджи, така че те трудно биха станали вайрал, така че подкрепата ви е незаменима. Благодаря! За финал искам да ви припомня няколко абзаца на големия български дисидент Георги Марков. Писател и сценарист, Марков лека по лека се превръща в критик на режима и през 69-та неизбежно бяга на Запад. Започва работа в българската редакция на BBC, а най-значителното му произведение безспорно остава задочни репортажи за България. Серия от есета, които се излъчват по радио Свободна Европа, в които той описва живота в социалистическа България и коментира нравствения опадък на българския народ от наложения режим. Сещате се, че това няма как да се хареса на БКП. Тя е действала точно както действа Путин днес, само че вместо да самоубият неудобния от 9-ти етаж на сграда, през 78-ма Марков е убит на моста Ватерло в Лондон с отровна сачма, излязла от чадър. Случаят е останал в историята като българският чадър. Ето какво Марков пише по повод манифестациите и абсурдния култ към личността на диктатор. Обожествяването на друго човешко същество, независимо от неговите качества, е унизяващо спрямо личността на човек. Да признаеш и цениш качествата на едного или другиго е нещо в реда на нормалните човешки отношения, но да паднеш на колене пред същество, което, както казва народът, майка е раждала, и да скимтиш името му, това е не само унижение, но и отрицание на човешката ти същност, на личността ти, на характера ти, на всичко, което си ти.
това е някакъв вид смърт. И ето какво казва за комунистическите лозунги, част от които разгледахме в предишния клип. Понякога ми се иска да направя каталог от пълни безсмислици, от мегаломански фрази, от ужасно неинтелигентни изрази на всички тия бивши и днешни божества. Но пък си мисля, че режимът съзнателно настояваше да повтаряме глупости, просто за да убие и последната съпротива на собственото достоинство. Георги Марков заплаща с живота си, защото е имал доблестта да не се разбере със силния на деня, а да остане верен на идеята за свобода и демокрация. Но вие не слушайте чебурашките, те не знаят и не искат да знаят какво значат тези думи. Те ще кажат, че той е платен и поредната марионетка на Запада. За останалите, които разчитаме на факти, а не на общи пропагандни приказки, помним и благодарим за делото. Ако това видео ви е харесало, цъкнете един абонамент на канала Чефо и не забравяйте също да цъкнете една камбанка, с която да кажете на YouTube да ви казва винаги когато кача ново видео. Напомням, че ако искате качеството и количеството на това видео съдържание да се увеличи, има 4 начина да подкрепите създаването му. С YouTube бутона Thanks в полето на лайк бутона, с месечен абонамент в платформата Patreon, както с еднократна транзакция в Revolut и PayPal. Линкове долу в описанието. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао! Заявявам с оптимизъм. Долар лев, долар лев. Мразя всякаква валута. Долар лев, долар лев. Нека хищните хиени трупат долари, ни мене ми доставя кеф. Само българския лев.